Форумът е част от Националният алианс на хората с редки болести. Тази година организаторите обръщат внимание на болестта на Дарие, на наследствената болезнена еподермолиза, по-известна като пеперудените деца, и на аутизма. Тази инициатива е свързана с най-големия проблем при детското заболяване. Това е липсата на достатъчна информация за тях. Затова ние съвместно с специалисти по редки болести провеждаме семинари в цялата страна. Оказва се, че аутизмът е все по-срещано заболяване. Към момента от него страдат 17 500 българи. По принцип най-големият проблем при този вид заболяване е липсата на достатъчна информация. И без тази информация пациентите нито ще бъдат разпознати, нито биха могли да се предприемат някакви мерки за профилактика, което знаем, че е панацея за всяко едно заболяване. Съществуват над 7000 вида редки болести. Те засягат малки групи от хора. В България от тях страдат над 400 000 души. И се надяваме, че за бъдеще ще почнем все повече да говорим и за тяхната рехабилитация и социална адаптация, тъй като когато един човек е обгрижен, нали, и се лекува и вече е достатъчно активен, е хубаво да се помисли за неговите реализации в обществото, което е социалната адаптация. Да може по-лесно да си намира работа, да може да създава без проблеми, нали, семейство и съответно да бъде пълноценен, така, както е един здрав човек. Владимир Томов допълни още, че колкото по-познато е на хората едно заболяване, толкова по-лесно може да бъде приет човек, който страда от него.